стартов номер ще видим представителката на Испания Алба Батиста. Втора също ще бъде испанка, другата им гимнастичка в това състезание, Тереза Гордесопе. Малко са държавите, които успяват да класират по две гимнастички в финалите. България, Италия, Испания, Узбекистан, Израел. Едни от така отличаващите се държави в това състезание. За съжаление, в София не успяхме да видим Дария Атаманов от Израел, която е така първи номер в отбора им. Най-силните германки ги нямаше. Украинките, за съжаление, пропуснаха над преварата заради кончината на Обина Дерюгина, майката на художествената гимнастика в Украина. Но чакаме да ги видим на следващите състезания на Европейското първенство. Да, стартовете предстоят, така че има възможност да ги видим на следващите стартове. Световната купа и различни международни турнири. Да се надяваме, че ще бъдат също добре подготвени и ще покажат своите композиции в пълният им блясък, така че конкуренцията да бъде максимално добра. И да ставаме свидетели на все по-големи битки. Българската национална телевизия ще направи нашите зрители свидетели на най-големите първенства за годината. И европейското, което е в Баку, и световното първенство края на месец август в Валенсия. Така че ни очакват още много-много часове, изпълнени с художествена гимнастика в нашия ефир. Сега състезанието ни продължава с финала на лента, след което ще наблюдаваме и най-добрите 8 ансамбла в смесеното съчетание с топки и ленти. Пожелаваме успех на нашите момичета, дано да се представят по най-добрия начин. Арена София вече е доста по-пълна от началото на състезанието. Адмирации към всички зрители, които са пред екраните, към тези в залата. Виждаме Мария Петрова на нашия екран. Трикратна световна шампионка. Мария Гигова, другата ни трикратна световна шампионка за България. Да. Все легенди. Съдиите, които така имат най-леката задача да оценяват гимнастичките. В финалите журият неутрални съдии от държави, които нямат представители в въпросния финал. Така че им пожелавам и на тях леко съдийство и дано да бъдат максимално обективни и коректни. Да. Госпожа Еляна Раева, госпожа Русина Танасова и Невяна Владинова, втори вице-президент на нашата федерация, която определено е свършила доста добра работа в организацията на такава световна купа. Не е лесно, но се справят все по-добре и по-добре. Поздравления за целият труд, който са положили всички, за да бъдем свидетели на тази уникална художествена гимнастика, която успяваме да наблюдаваме днес в Арена София. На лента специфичното, което ще виждаме най-често в композициите с змейки и спирали, специфичната работа с уред. Гимнастичките задължително трябва да имат в своята програма изпълнено ешапе. Издължително трябва да имат... Е това? Да, това е малко подхвърляне на лентата. И бумеранг, и бумеранг, който е връщане, връщане, изхвърляне и връщане, връщане на лентата. Да. Продължаваме с последния индивидуален финал от световната купа тази година в София на лента. Първи стартов номер има Алба Баутиста от Испания. Тя игра и в финалите на обръч. Това е втори за нея в днешния ден финал. Първия откри състезанието на обръч, сега го открива и на лента. Да. Много интересно начало. Изрисува кръст на земята заедно с своята лента, от лентата всъщност. Атрактивна гимнастичка е представителката на Испания. Четири задни, пет задни илюжа на изпълни. Рядко виждана трудност. С висока стойност, базовата ротация на първият илюжен е 30. Равновесие за една точка отново, отмашева странична везна.
това лавене не би трябвало да бъде отчетено в DA елементите, тъй като нямаше нужните критерии. Гимнастичката не изпълни критерия извън зрително поле, ръката й не мина зад хоризонтала назад. Съдиите много стриктно следят дали по време на DA елементите апаратните фикалците са изпълнени задължителните два критерия, за да бъдат валидни те. При липсата дори на един от критериите, елемента не се зачита. Изпълнение за Алба, да. Не допусна груба грешка, имаше неточности, някои спестявания на рискове, но все пак много чисто и така добро изпълнение. Отива и тази испанска музика. Поздрав за родната и публика в Испания, която ще наблюдава на световното първенство в Валенсия. Преградка получава от старши треньора на испанския национален отбор. С 8-ма оценка попадна тя в финалите на лента. Ще видим днес какво ще й отреди журито. Ето с този елемент. Илюжените, които изпълнява назад, с базова стойност 0.3 за първият. Шампионка на Испания е Алба Баутиста, но имат не лош отбор. Миналата година станаха носители на бронзовото отличие в отборната надпревара на световното първенство. Тя, заедно с отборничката и Полина Березина и ансамбълът на Испания, се пребориха за бронза в отборната надпревара на световното първенство. Със сигурност ще претендират за отличие и тази година на първенството в Испания. 29.050 оценка за Алба Баутиста, 13.600 за трудност. Имаше спестени елементи, които си проличаха и в оценката й. Сега втората представителка на Испания. Тереза Коросте. Директно с комбинирана трудност за 90. 4 жетен турната с отгъване и 4 ще бъдат санкционирани с 1/10 за свитото задно коляно на левия крак, тъй като при цялата серия коляното не беше до края обтегнато. Тези детайли няма как да обяднат на съдиите. Добре изпълнен риск, главен извън зрително поле. Равновесие на флотеса Борцинка, също за една точка. Скока размяна до Елена с огъване, стойността му е 6/10. С новия статистически правилник се дигна стойността на тези елементи и размени. Изискват добра отскокливост на гимнастичките, добра взривна сила. Пируетът на панше, изпълни на цяло стъпало. Този елемент, който изпълни със слизане додолу, вълна с спирала извън зрително поле, би трябвало да не бъде зачетен, тъй като вълната не беше коректно изпълнена. Не отговаряше на критериите за изпълнение на вълна. Но заслужени аплодисменти. Да. Изпълни добре своето съчетание. Всяко момиче, всяка гимнастика заслужава да получи аплодисменти, дори когато не е добре изпълнено съчетанието, защото и всички са положили много труд и е въпрос на концентрация, на изработка или на моментна форма, дали ще изпълнят прецизно и без грешка своите съчетания. Виждаме тези скокове, които за мен не са с добра форма. Леко свития ляв крак, който ще бъде санкциониран от съдиите в изпълнение, но доста приятна гимнастичка, артистично съчетание, изпълни го сравнително чисто. Разбира се, тя не е от, така да кажем, звездите в момента, които се борят за отличия. За нея е успех този финал, единствения
и в състезанието, така че наистина поздравления, се умя да изпълни съчетанието си чисто и пожелаваме успех за напред, да показва все по-хубава гимнастика. Приятно е за гледане. Да. Поздравления за нея, за треньорите. Ето този елемент, който показват в момента, би трябвало да не бъде зачетен. Реизхвърлянето по време на резка с трите шпагатни. Много състезатели го правят, но при много малко се зачита, тъй като цялата лента не успява да се дигне от пода. По-голямата част от плата остава на пода. Ето 28 оценка за Тереза. Без груби грешки, но 7,6 за изпълнение. Точно поред тези причини. Леко свитите колена по време на трудности за тяло. Не до край довършените движения, особено по време на изпълнението на вълните. До момента води Алба Балтиста с 29,650, следвана от сънародничката Юни Тереза Гороспе с 28 точки. Това ни показаха двете испанки. Предстои да наблюдаваме Милена Балдасари от Италия, която се подготвя да навлезе в Килимо. Милена Балдасари. Медалистка от световно първенство именно на лента, сребърна при това, 2018-та тук в София спечели първото си отличие от световно първенство в индивидуални финали. Не е още във върхова спортна форма Милена, но се надяваме на следващите стартове да бъде все по-добре и да показва своята класа. Гимнастичка на много високо ниво, с много голям опит и рутина зад гърба си. За съжаление, проблема при този риск, при който тя изхвърли жетен турнат, направи втори и не успя да лови на третия, ще анулира и втория скок. Тоест тя ще се зачете само първия, тъй като него има необходимото техническо движение и изхвърляне. Втория скок не се зачита както и риска. Много неприятно. Добре изпълни пирует на планше на цяло стъпало. Коректно изпълнен риск. Тази трудно също не изпълни добре избиване от пода в тилна възна. Доста асиметрична беше позицията на повдигнатия крак. Тази се стричи пагат, коректно изпълнени. Пирует на своята естетна метана за него. Жалко за грешката. Ще се отрази много сериозно на нейната оценка, да, за трудност, тъй като всъщност има две невалидни трудности и един неизпълнен риск. Но това е един много труден елемент. Изхвърлен жетен турнант от гъване, втори под уреда и трябваше да лови трети. Влагане в трети. В квалификацията успя да го направи много чисто. Но за съжаление сега не се получи. Да. Има какво да се желая и от работата е с уреда. Още може да прави по-добри спирали, змейки, рисунъка може да се подобри. Определено е далеч от най-добрата си форма. Да. Ето виждаме как се разбира на асистентата. Трудно е на този елемент, както ти отбеляза, да се реагира по туре, да се позиционира точно гимнастичката да, по време на скок. Да, грешна траектория, просто много трудно сломяват гимнастичките да реагират и да се престоят така, да, че да могат да хванат в третия скок. Получава аплодисменти от българската публика Милена Балдасари. Има много фенове тук. С смесен произход е тя. Майка е рускиня, баща е италянец. Тренира я наполовина българка. Да. Така че определено много национална история. Точно така. Но е много приятно и скромно момиче. Поздравления за нея. Участничка на Олимпийските игри в Токио.
сега ще се бори за тези в Париж да попадне. Сигурен съм, че на европейското и световното първенство тя ще бъде в върховата спортна форма и ще покаже по възможност най-добрия начин тези блестящи композиции, които да, поставила нейната тренировка. Много ниска оценка. 25-850. Най-ниската до момента в финалите. Не само на лента, ами като цяло. Да, 11-100 за трудност. Сега българската представителка Стеляна Николова с 3 златни медала от финалите, злато с медобоя, пожелавам ми успех. Тръгнала към 5 златен медал. Самата Стеляна споделя, че не се задоволява с нищо друго, освен с златни медали. Да видим какво ще ни покаже с нейното съчетание с лента. Много приятно съчетание. Мотива и, така че по успех. Леко заплетане видяха, без прекъсване на композицията. Перфектно изпълнен риск с 3 лужа. Това подуредно. Възел има обаче на лентата, за съжаление. Първо да реагира и да го развърже. Веднага вдигна темпото на игра, за да успее да навакса. И право за финала, при победата се съхвърлим извън зрително поле. Главено без ръце извън зрително поле. Добро изиграване, въпреки малките грешки, ще получи, предполагам, една много висока оценка, достатъчна за медал, но зависи просто какъв. Музиката е от филма Принцеса Анастасия, анимационното филмче. Темата е момента, в който принцеса Анастасия се озовава в Париж. В Париж, точно така, препратка към баба. Олимпийските игри. Точно така. Вероятно ще запазя това съчетание за до година. Много приятна е Стиляна за гледане. Да. Лъчезарно момиче, усмихната, така създава настроение у хората. И въпреки грешката, поздравление за нея. Показа наистина много-много класа в това състезание. Затвърди се като една от най-добрите, да не кажем и в момента най-добрата в гимнастиката, най-подготвена и с най-добра техника така, на изпълнение на съчетанията си. Ето виждаме бумеранг по време на летящо сгъване. Наскок, много трудно изпълним елемент, но тя го прави просто перфектно. Наскока се получи много добре и бумеранга съответно се получи добре. Заслужени аплодисменти, цялата зала е на крака и аплодира Стиляна. Едно невероятно състезание за нея. До тук има 4 златни медала, аплодисменти за нея и за тренерката и Валентина Иванова. Да видим какво ще отредят и съдиите за изпълнението на Стиляна Николова. Предстои ни да наблюдаваме още 4 гимнастички в този финал с лента. Казва ни арабската принцеса Жасмин, така наричат и Стиляна, арабската принцеса, родена в Кайро, дълги години живяла и тренирала в Египет. Това е темата и на съчетанието и с топка, арабски нощи. Добре са подбрали тази година музиките, които така максимално да й отиват на Стиляна и да ги изпълнява с удоволствие. Отговарят на нейния натюрел, на нейната артистичност, душевност и емоционалност. Позабавиха се съдиите с оценката. Явно се ги е затруднила Стиляна. 3600. 14600 за трудност.
750 за изпълнение и 8 за артистичност. Много висока оценка за съчетание с грешка. И първа до момента оценка. Сега на нашето внимание е представителката на Казахстан, Елжана Таниева. Много интересно съчетание. И много красиво нарисувана лента. Електрик цвет, който се отива с нейното трико. Пожелаваме успехи на Елжана. Да приключи по възможно най-добрия начин това състезание с едно безгрешно съчетание. Атрактивно начало. Дано да си изиграе съчетанието по най-добрия начин. Прекрасен пирует смесен, много впечатляващ, браво, чудесно, много силно. Серия от хубави скокове. Риск, който със сигурност е имало осложнено лавене, но не го изпълните, като траекторията на лентата не го позволяваше. Все пак риска се зачете за 70, тъй като тя изпълни базовите ротации, които са необходими, за да бъде зачетен. Отлично равновесие за една точка с спирала извън зрителното поле. Риска с трета илюжена, който оказва почти задължителен всяка една програма за всички гимнастички, тъй като носи много точки. В случая както го изпълни тя и носи 80. Не случайно нашите зрители гледат така почти едни и същи елементи, тъй като има конкретни, които носят повече стойност от други и затова всички гимнастички се опитват да ги изпълняват в композициите си. Да. И без диска тези елементи се превръщат в задължителни. Ето и серията от трика обета, които масово се прави, но пък те носят, в случая тя изхвърли извън зрително поле, направи три ротации и получава 2/10 бонус за серията от трите хълбета, които изпълнява, и лавайки без ръцете от този риск ще вземе 70, който за лента е риск с висока стойност. Браво на Елжана, без груби грешки, добър рисунък с лентата, а може би на един от рисковете не успя да върти на 360 градуса втората ротация, уреда в който, риска в който изхвърля уреда в житайна турнант, изпълнява претъркалване, но сега ако имаме възможност да видим на повторението, ще знам със сигурност. Това е риска за 70, на който просто не направи осложненото си лаване. Виждате за какъв висок полупалец. Да, определено тази година на азиатското първенство ще има голяма борба за първото място между нея и узбекистанката Икромова. Икромова, и аз мисля, че ще се оформи. Отдавна Казахстан не бяха вадили така толкова силна гимнастичка. От времето на Алия Юсупова и Алия Алабаева. По-късно олимпийският цикъл в Лондон. Имаха гимнастичка на олимпийските игри в Токио. Но не на толкова високо ниво, както демонстрира в момента. Успяха да квалифицират именно от азиатския шампионат. Да, Таниева определено гимнастичка с голямо бъдеще. Да. Много симпатична и много интересни съчетания са и направили. Аз лично харесвам много композицията без груби грешки. На топка, за съжаление, допусна една неточност. Поздравление. Поздравление от мен, истинен класен състезател с много голям потенциал. С добра линия на изпълнение, трудното тяло 39,001 оценка за нея до момента. Да. Браво. Поздравления, наистина 8,05 за изпълнение, да, именно заради тази чиста игра, за която коментирах преди малко. И изпревари с Тиляна Николова с 3,10. Сега София Рафаели от Италия в последния и финал в днешния ден. Успехи на София да изиграе по най-добрия начин своето съчетание, така че да бъдат доволни и тя и нейната треньорка. Много работят. Тази своята върхова, да, спортна форма, прави интересни елементи, нетрадиционни, оригинални. Излязла от зоната си на комфорт София тази година. Интересни съчетания са подбрали. Сега лентата е на музиката That's Life на Франк Синатра. Бумеран. Изпълни житен турнант, за съжаление с груба грешка в лавенето и Руета Рафаели в комбинация, който не успя да изпълни по най-добрия начин. Чудесно изпълнена трудност,
на италианско флате с пирует в тилна везда. Много три кълбета. Да, задължителният елемент. Пирует сакура, изпълнен на полупанец, който ще донесе доста точки. Добре изпълнен рисунък. За съжаление, тук имаше отклонение на формата и това майсторство също няма да бъде отчетено за изпълнено. София играе с много голяма лекота и прави много сложни елементи, които пък за зрителите изглеждат, че са лесни, защото ги изпълнява изключително елегантно и лесно. Така. Изглежда много естествено всичко, което прави, тъй като го изпълнява с много голяма лекота. И сега изхвърлянето на финала е много оригинален елемент, който изпълнява само тя. Добро изпълнение. Ние успяха да завършим след ротацията, тъй като музиката свърши. Но умно. Ще стане добра, да, голяма не грешка, ако завърши след музика. Ето опита си казва думата и тя успя да реагира и просто да не довърши ротацията, така че да предотврати голяма грешка завършване след музика на финала. Браво на София. Успя така да се пребори с неточностите си. Не, както каза ти, в най-добрата си форма, да, но... Да, говорим за това падане, в което се опита да спаси уреда. Има време да се подготви за големите състезания. Много трудни елементи прави тя. За съжаление, не успя да ги покаже на това състезание. Има много интересни улавяния, изхвърляния. Определено това беше стила и на Жулиета Канталупи. Артистична гимнастика с много сложни елементи. Това се опитва да прехвърли в своите гимнастички. Серията от Фазади Илюжена просто излезе от център след първия и така втория няма да бъде зачетен. След него последва една грешка. Трябваше да изпълни спирала извън зрително поле по време на ротация. Колело напред, но за съжаление не успя. Ще видим какво ще отредят съдиите за нея. Да, чакаме с нетърпение да видим оценката. Щастливи и доволни. София Рафаели и Жулиета Канталупи. Един много успешен тандем между треньор и състезател. Не знам доколко Жули е щастлива и доволна, имайки предвид колко амбициозен треньор е. Мисля, че ще... Да, 29,800 за нея. 13,800. Прави много добър анализ за това състезание. Ще изчистят грешката. Грешките, които направи София. Да може на следващото състезание да я видим в блестяща спортна форма, с изработени композиции. До момента това е трета оценка за посила. Водач в класирането на лента е Ожана Таниева, следвана от Стиляна Николова и София Рафаели. И сега представителката на Бразилия Барбара Домингес. Имахме възможност да коментираме на обрат, за съжаление не го изигра така както може да го изиграе. Завърши без обръч на финала и завърши осма в финала на обръч. Композицията сега... и с лента също е много интересна. Пожелаваме успехи на нея. Да, и нека нашите зрители се насладят на това съчетание. Оценка всъщност в финалите на лента, така че може да направи и някоя изненада сега Барбара. Просто това, което правилника изисква, да има характер композицията и той да се вижда в елементите с тяло и с уред, да не присъства само в стъпките, пред нея се вижда наистина много отчетливо. Тя направи специфично движение с ръка по време на спирала, по време на пирует, по време на ръковесие, по време на... Ето дори на този пирует в момента
изпълнява ръце, отговаряща на характера на музиката, моментни скокове. Много добре поставена композиция спрямо новите правила. Браво! Изхвърляне, усложнение под кръка в скок с трипл бета, лавина на без ръце. Видимо са доволни, тя и треньорката й. Поздравления за нея, наистина показва все по-добро и по-добро изиграване. Много приятна гимнастичка. Това е нейната първа треньорка, между другото, с която е започнала спортната си кариера. Мария Навес се казва тази дама. Работят заедно доста години. Поздравления за този екип. Им пожелаваме успех за следващите първенства, състезания. Да проведат още по-добра подготовка в България. Явно се отразява много добре тренировъчния процес на нашата територия, на българска земя. Виждаме я напреднала, виждаме я по-уверена. Не беше най-доброто изпълнение, което може да изиграе. Имаше леки заплитания, не точно с техниката. Но ето и в момента на забавения кадър виждаме тази позиция на ръката, точно отговаряща на характера на музиката. Такава, каквато я виждах в клиповете на Lady Gaga и по нейните концерти. Интересна гимнастичка. Тя освен, че играе с тяло, с уред, играе и с лице. Да, много артистично. Очакване на оценката. Усмихнати и доволни, плюшени играчки в ръцете. 30-650. Втора оценка до момента. И браво. Сигурен и сигурен медал. Медал. Абсолютно. За Барбара Домингис. Изхвърли София Рафаели от тройката. Какви изненади само случват на нашата световна купа. Да, наистина. Ето те чак сега разбраха всъщност, че това е втора оценка и виждаме колко са щастливи. Това е наистина просто страхотен момент за тях, тъй като това ще бъде първият медал от световна купа. Аз също не успях да видя, бяха така шокирана и развълнувана от крайната оценка, но беше поздравление. Важно за мен, исках да видя оценката за артистик. 3650. Съпоставка, дали наистина съдиите са учели този характер на композицията, който при нея се видя много добре, много ясно и много точно. Сега и Кромова за Узбекистан, Тахмина. Има много добра техника с лента. Добре изпълнен бумеранг, задължителен за програмата с лента. Честриск, троен пирует на кълцо и 8.3. Всъщност сега разбираме оценката за артистик на Домингес. Наистина добра оценка за артистичност от 8.3. Учели са съдиите по най-добрия начин това, че тя изпълни много добре характера на композицията. Да, определено. На музиката в композицията. Поздравления. Наистина огромен успех. Огромен за бразилка. Успех за това ще бъде първи медал за Бразилия на световна купа. Към момента уникално. Много изненади се случват тук в София. Без груби грешки. Много добър пирует. 2.6 изпълнен. Хубавия лесгони. Чист рисунък. Тя се бори също за медал в момента, ситуацията, която се случи и слабото изиграване на Рафаели. Има реален шанс да стъпи на стълбичката. Мери за 70. Две кълбета. Не успя да насочи добре за 3. Добра реакция. Браво, наистина, много чисто много изпълнение, една от най-добрите ленти, които днес имахме удоволствие да гледаме на финала. Нищо чудно да станем свидетели на така много голяма изненада и защо пък не златен медал. Да, защо не? Би могла да вземе медал с това изпълнение. Беше чисто, беше прецизно, беше точно. Нямаше лоша траектория, нямаше гонене на уреда, нямаше заплитане, нямаше прекъсване в композицията. Много ясно се видяха трудностите с тяло. Вече имахме възможност да коментираме колко добре работят гимнастичките на Узбекистан и Казахстан с тяло. С тяло, да. Именно тази руска школа, която, с която са закърмени, се проличава в момента. Трудностите им за с тяло знаем, са ни от най-добрите. Ще тренира през половината от времето в Новогорск с руски специалист. Композициите на Таниева са правени в Русия за... И Кромова по същия начин. Все пак за Узбекистан... Не знам,
може Узбекистан, да знаем, Мони. Да, знаем с произхода на госпожа Ирина Винер. Тя винаги е отделяла внимание и средства на гимнастичките от Узбекистан. Провеждат подготовка също в Новогорск, така че поздравления и за нея. Поздравления. Чакаме нейната оценка, за да можем да видим и крайното класиране, което пряко ни касае, тъй като до момента Стиляна Николова е на временната трета позиция. И ще видим дали и Кромова ще изхвърли от топ 3. Първо място казах. Да. Да. Очаквахме браво. Силна оценка за гимнастичката. Заслужаваш 3900, да, равен разбор с Елжана Таниева, но оценката е с изпълнение по-висока. Да. Да. 8-1. Ами, чудесно за нея. Златен медал, първи в кариерата и от Световна купа. Нормално да са толкова щастливи с треньорката и много силно състезание за нея. Два бронзови медала, един в многобоя, един на топка, сега и на лента. Чудесно, браво. Страхотно за нея. Сребърен медал и за всички гимнастички, Казахстан. За техните треньори. И бронз за Бразилия. Много, много, много широка палитра от интересен медали. Интересен финал на лента се, да, оформи. Грешките на фаворитките всъщност успяха да разместят другите, класирането, да, и другите да се намесят. До медалите. Да. Това е правилника, това му е интересното на него, че позволява на всички да претендират за отличия. Видяхме го именно и в днешния ден и на предишните световни купи. Унгарка медалистка, испанка медалистка. Ето имаме потвърждение. Първо място за Икромова 3900. Второ Таниева в същия сбор. И на трето място Барбара Доминга. За съжаление Стиляна Николова остана без медал. Половин десета не изстигна, десета ни достигна. Просто тя допусна грешки, за които получи много висока оценка. Лидерката в това състезание София Рафаели пък остана на петата позиция, медал, пета позиция. Далеч от най-добрата си форма. Поздравления за българските гимнастички, за тяхните треньори, за всички, които стоят за този успех, за целия екип, на главния менеджер на националните отбори, госпожа Бранимира Маркова. Специални поздравления за директора на националните отбори, госпожа Деспа Кателиева.